Министър Красен Кралев даде началото на юбилейното 70-то издание на международния боксов турнир «Странджа». Церемонията по откриването впечатли с изпълнение на гайди, кукери и народни танци. В най-старата боксова надпревара на континента се впускат състезатели, представляващи 42 страни. Ето какво каза и самият министър пред камерата на Спортал БГ. Господин Кралев, 70-то юбилейно участие на закупа «Странджа». Какви са очакванията към турнира? Първо, аз съм много щастлив, че България е страната, която организира най-стария турнир в боксов турнир в Европа, един от най-старите в света. Имал съм възможност като дете да го гледам. Наистина е много вълнуващо. През тези 70 години има натрупана много история, много авторитет, много успехи за българския спорт, много престиж за България като организатор на такива състезания. Аз съм изключително доволен от начина, по който Българската федерация по бокс работи. Виждаме, че през последните години те успяха да организират състезания от най-висок ранг по блестящ начин. Затова България все по-често ще бъде домакин на най-добрите боксери в Европа и света. И това е радващо за всички възрастови групи. Така че очаквам, тъй като знаете с последните скандали, свързани с АИБА, с нареждането на съдиите, манипулиране на срещите. Тук най-вълнуващото е, че съдиите, жребия беше коректен, съдиите ще свирят, ще водят срещите коректно, ще дадат оценките коректно, така че реално може да се види какви са силите на нашите боксери, на останалите състезатели от другите държави. Не случайно толкова много са желаящи да участват. Имаме над 300 боксера от 40 страни, което показва, че това е едно мини световно първенство. И когато хората знаят, че си коректен с тях, като домакин, не използваш домакинството за постигаш ефтини победи, за манипулираш срещите, идват, наслаждават се на бокс, искат да изпробват най-добрите си, първите ръкавици на много от големите световни сили по бокса тук. Нали, така че има какво да се гледа през следващата седмица. Нали, аз се надявам да имат наистина сериозни битки при мъжете и при жените, нашите боксери да покажат, че са в форма преди Олимпийските игри.